за братию, за отчасть грешных душ, денно и ношно меня смущал, и не дрогнуло сердце мое, да свершится воля небесного Отца. Когато Бог урисва талант някому, той често бива щедър, както е случая с Никола Гюзелев. Всички знаеме неговия глас, но малцина знаеме, че той е великолепен художник и рисува прекрасно и не се знае кое от двете прави по-добре. Такива посланници като Никола Гюзелев, които ни прославиха по континентите, по цялата земя, бихме искали да живеят дълго, да ни радват дълго, да ни прославят дълго, защото това всъщност е което остава. Живота е кратък, но изкуството е вечно. За първи път се срещам с господин Гюзелев. Преди 4 години слушах Дон Карлос в Неапол и бях дълбоко впечатлен от неговото изпълнение. Спомням си и нестихващите бурни аплодисменти миналата година, когато слушах господин Гюзелев в Дон Карлос в Римската опера. Два пъти слушах изпълненията му в ролята на Филип II и тогава реших непременно да го поканя в Япония на представление в театъра Фудживара. Горещото ми желание беше изпълнено. И сега съм изключително благодарен на господин Гюзелев за изпълненията му. Впечатленията ми от първата ни съвместна работа, господин Гюзелев в ролята на Филип е единствен в света. Убеден съм в това. Это певец, который далек от дешевых ефектов. Той е певец далеч от ефтините ефекти. Много певци ги използват, за да предизвикат повече аплодисменти. За Гюзелев това няма никакво значение. Той е сериозен музикант, сериозен певец. Той притежава великолепен глас, знае възможностите му и ги използва изцяло. Гюзелев оставя рисуването, но бих казала, че той продължи да рисува, само че не с четка и бои, а с тембър и с прекрасния си глас, който има много голям тонов обхват, благодарение на което той може да изпълнява и партии, които са написани за баритон, както и партии, които са написани за бас.
може би това портретуване на образа, дали той е живия човек или историческата личност, предимно в операта, за мен е било явно едно и също нещо с различни изразни средства изразено. Самото сценично пространство е една живопис вече. Нали? Оформлението. Придържив ли сте били към сценографията, в която така да, ама не винаги човек е имал възможност да се преборва. Но, вижте, аз все пак заварих един период от така исторически период, би го нарекал, на все пак малко или много повече традиционно поставяне на опери. Сега вече нещата са стигнали до другата крайност. Има не смешни, а просто жалки. Макар че има и прекрасни постановки, но това са направени от някой гениален режисьор, примерно. Нали? Дори имах щастието да пея на Висконти в Дон Карлос постановка, историческа бих я нарекал, защото тя е такава наистина. В Рим след години, доста години от премиерата, в която, доколкото знам, е пял Борис Христов, след това е възстановявана наново с други изпълнители. И аз имах, може би това е последното и представение, то е нещо като възстановка с неговия асистент на времето я поставяше. И беше едно голямо удоволствие, но съвсем традиционна, нали? Дори той е рисувал и декори и всичко. Той беше един голям творец. Фамилията Висконти е основателката всъщност на Миланската скала. Да, аз съм имал случай да пея и с други велики, така в постановки на други велики, бих ги нарекал, режисьори като Покровски, като Любимов в Скала, който поставя Борис и Хованщина в другата година. Един изключителен артист, с който може да се разчита винаги. Освен природните данни, които има, природата му дава един изключителен глас. Всички тези неща го правят един много голям артист, един артист, който е просто незаменим. Ça c'est pour ça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mesures. Et maintenant c'est le dernier. Non, ça c'était le dernier. C'est tout ce qu'il en avait как пришлось бы мне по праву, всем высылчил, всех вином поют, пей, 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 гуляй! К ночи дерев выгоняли у красных дев всех камней, девки песни мне играли, князя славили аллея. Тук искам да спомена нещо за неговите царе. Над 40 страни има записани в неговото CV, в които той е изпял Филип II от Дон Карлос. Това е перлата в тази блестяща корона, която Гюзелев има на своята глава.
Сигурен съм, че Лукино Висконти би се радвал да работи с Никола Гюзелев, ако беше възможно. Жалко, че той не можа да работи с такъв забележителен актьор и певец като Гюзелев, защото той е съвършен артист, готов да изпробва всяка театрална възможност. Когато се правят репетиции, артист като Никола Гюзелев винаги предлага хиляди възможности за решение на дадена сцена от спектакъла. Една част може да се реализира по един начин, но това не означава, че няма втора или трета възможност. С една дума, има безкрайни възможности. To be a big performer like he is, you have to be a big personality. And one of the things which Да бъдеш голям изпълнител, какъвто е Гюзелев, трябва да бъдеш голяма личност. Едно от най-вълнуващите неща беше, когато той ме попита: какво би казал, ако пеех и немски репертуар? Защото това е невероятно предизвикателство за певец като него, който е изпял около 200-300 главни роли. Ако поставям тетралогията на Вагнер, той би бил първият ми Вотън. Но това, от което се възхитих много, е изпълнението му на Филип, най-доброто в света. Той е един от най-добрите баси в италианския репертуар. Важното за него е непрекъснато да пробва нещо ново. Гюзелев е една изключително интересна личност. Музикалната критика на Париж, на Лондон, на Нью-Йорк, на Италия, особено в Милано. Той е пял по всички най-големи сцени, в Новия свят, в Япония и, разбира се, в цяла Европа. Винаги музикалната критика е изтъквала изключителното му умение да си използва тембъра на своя глас, а той е много богат на тембри, неговият глас, и да умее да изгражда, да рисува образи в детайли. Assai gentile, quel sensibile e sottile, leggermente, dolcemente, incomincia sussurrar. Piano, piano, terra, terra,